Здравейте на всички! Днешното видео ще бъде 2 в 1, т.е. ще смена два ципа на две якита, едно от които е по-лесно, другото е малко по-трудно. Ето това е якито, което трябва да смена цип. Има проблеми с закопчаването, затова се налага да сложа нов цип. От едната страна на якито имаме копчета, които са тип тик-так копчета. Това е малко по-сложно, защото не може да разшием ципа от едната страна и да сложим по стандартен начин новия цип. Това, което ще направя, да си улесна моята работа, е като изрежа до край стария цип и на негово място отгоре сложа по този начин нов цип. Взимам си ножичката за изрязване и внимателно изрязвам стария цип. На повечето зимни якита има двойно закопчаване с цип и платка, на които има тик-так копчета. Ето тук е проблема на стария цип. Паднала е пластинката, която се вкарва от другата страна, за да се издърпа и закопчее. Тази пластинка по принцип не може да бъде направена, затова трябва да се сложи нов цип. Ето как изглежда изрязания цип. Почистваме малко от конците и отгоре зашиваме нов цип. За тази цел ще използвам кръгче, 1 мм, а след това ще подсиля с още един шев. Слагам си дебела игла и започвам зашиването на новия цип. Правя си хубаво ъгълче. Поставям ципа точно върху оригиналния украсителен тегел и го зашивам. Това ни е първия шев. Аз ще мина още един шев, за да бъде якито по-здраво. Готови сме с прикачването на цип от едната страна. Пробваме дали се движи свободно. А сега е ред на другата страна. От другата страна няма нужда да изрязваме, просто трябва да разшием ципа и да го поставим по стандартен начин. Почиствам хубаво конците. Закопчавам яките. За да видя точно къде е вратната платка, за да мога да я западна от другата страна. Зашивам си вратната яка, защото малко ми се отшила. Освен вратната извивка, другото, което трябва да отбележа, е точно откъде започва ципа, за да нямаме разминаване. Ето тук е точката.
което ще направя е да прикача ципа първо от вътрешната страна. Ето по този начин. Ето по този начин прикачвам ципа, като директно минавам един лицев тегел. Не го правя по стандартния начин, да отварям резервата, да минавам първи шев, след това още един. На мен този начин ми е по-лесно и затова така прикачвам циповете. Разстоянието между зъбите на ципа и тегела, който минавам, е около 1 см. Готов е ципа от едната страна, от вътрешната. Сега ще направя втори шев от лицевата страна. Като се старая този шев, който съм го минала от вътрешната страна, да го покрия, за да не се вижда с лицевата страна, която сега ще зашия. Тук тази вата ми пречи, това малко ще изрежа от нея, защото става много дебело. И ципа ни е готов. Нека видя какво съм направила, дали всичко работи по този цип. Ципа в горната страна да ни излиза на едно ниво, да си съвпадат шевовете на вратната извивка и да има съвпадение на подкъва, за да няма разминаване при закопчаване. Ето така. Готови сме с този цип. Сега ще зашием цип на друго якие. Ако харесвате видеята, които правя, абонирайте се за моя канал, натиснете камбанката, за да получавате известие и оставете вашия коментар. Това е второто якие, което трябва да му смена ципа. Проблема на това ми якие, защото при закопчаване се раздвоява. Виждам, че тук има наранени зъбчета на якито. Ще бъда много бърза, като махна ципа и прекача нов цип. Ето това е новия цип. Малко по-големи са зъбите, за да бъде малко по-стабилен, якито е доста тежко. Нека започваме с разшиването на ципа. Минавам си още един тегел, за да заздравя самия цип. 0,5 разстояние от тегел, който вече мина. Поставям другата половина на ципа, за да проверим дали всичко
е наред. Има няколко точки, които трябва да спазим. Отново тази вратна извивка си отбелязвам, за да се съвпадне. Отбелязвам си тези шефчета украсителни, които са на предната част, за да мога да ги съвпадна с другата част. Колана на якито също трябва да съвпадна. И съответно трябва да съвпадна започването на ципа. Почиствам конците. Тази страна на ципа ще зашием по стандартен начин с отворена резерва. Оставям си ципа точно на вратната извивка ми е едната точка. Помагам си с кърфичка. Другата точка ми е украсителния шеф при чопчето. И колана на якито. И последното нещо, което трябва да направя, е да прикача лицевата част на якито с украсителен тегел. Готови сме и сега проверяваме дали всичко работи по якито. И последното нещо е да проверим дали ципа работи правилно, дали сме създали всички важни шевове. Като започнем от началото на ципа, запанали сме колана, нивото на започване ни е едно и също. Втората точка ни е да западнем платките на шева на предната част. Вратната извивка е важна също. Ципе се движи свободно, значи сме готови